Здравейте, аз съм Еврибос и дойде дългоочаквания момент, най-накрая. Взех камиона да го сменим. Ето го, даже пише Еврибос. Така, ето го и нашият красавец. Виждате, доста е голям. И да видим как върви. Вижте какъв е отвътре, навигацията е на друго място, всичко променено. И набира бързо. Доста бързичък е. Хубаво се... Опа, не. Добре, не се блъснах. Мога да кажа, че на мен много ми харесва. Единствено, което не ми харесва как ручи. Ето, чуйте го. Иначе вижте нещо. Паленето и угасването е променено, чуйте. А вижте как пали. Това е готиното. Ами, горе-долу е мощен. Направо си е мощен. Хубав е. Сложил съм Еврибос. Вижте моят човек. Мога да кажа, че е много хубав. Заслужава си парите. Другият клип ще бъде с ремеркето как тегли. Мисля, че ще е доста мощен и с ремеркето. Добре, това иска да ви покажа. Другия клип ще е с ремеркет, товар. И това е. Чао!